Ще правим апгрейд на MacBook Lite. Ще заменяме обикновен SATA hard диск с SSD на Intel модел X25-M 80 ГБ. Според това, което пише на диска, 3 ГБ в секунда пише на диска, колко чете не пише. След малко ще разберем от бенчмарка. Да, ще пробвам. Само да го видим. Диска е предоставен от версии за Existo. За да направим този експеримент. Така. И започваме. Да, мисля да започваме. Така. Отваряме MacBook-а. Един съвет. Хващаме някаква стотинка. Сега по-интересната част. Малко го завърти, за да може да вижда камерата. Така. Има 3 винта, които трябва да се развият. Смая да сменя позицията. Така. Сега има едно малко стикерче за батерията. За хард диск. И езиче. Стегнем хард диска. Ето го стария диск. Който е оригинален Hitachi, произведен за Apple, 2,5 инчов, 120 ГБ. Така. Така. Развинтваме 4 болта, на които се държи антистатичната капачка, която пази платката на диска отгоре. Видим поднала дисковите на MacBook-овете по нишия принцип. И снимаме едно филмче да ни прекъсва в кашоната. Че започнахме филмчето, не сме се взели дисковете. Така. Тук има една пластмаса, която трябва да се махне ли? Мислиш ли? Така мисля. Да сравним. Не, същото е. Просто премери. Мисля, че абсолютно си. Не? Може би е малко по-дебело, но... Сега ще разбера. Пасват ли отварят? Да. Пасват, да. Пасват, само не знам пластмасата дали е проблем, но... Сега ще научим. То може после да е... Да, много благодаря. Прегледай просто отворите дали са от същата страна. В смисъл като куплон да после. Дали идва от същата страна. Тези блочета май на друга резбата. Напълно възможно. Не. Не. Имаме малко затруднение с разбората на Apple-ските болтове и тези, които са на SSD-то. Не съвпадат. Влезе малко. Лекичко пробвай само за да... Може би просто SSD-то. Не съвпадат. Окей.
имаме затруднение. Сега ще го разрешаваме и тогава продължаваме с филмчето.